Каня на сцената своите места в произволен ред да вземат модератора на дискусията за умните градове, която най-вероятно ще обобщи всичко казано до днес, до този час, а именно Живко Кръстев, създател и продуцент на проекта Limitless, водещ и автор на подкаст, както и неговите събеседници панелисти Иван Великов, президент на ФИАПЧИ България и София и част от София Knowledge Cluster, професор, доктор инженер Велизара Пенчева от Университет Ангел Кънчев в Русе, Боян Бакърджиев, оператор каршеринг в Spark и един архитект на сцената, най-вероятно по линия на лобито на архитектите в Automotive Cluster, архитект Михаил Дянков от S Architectural Team. Заповядайте, аплодисменти за последният панел на днешния форум. Така. Да. Здравейте на всички. Когато говорим за умен град, често си представяме технологии, сензори, електромобили, зарядни станции, изкуствен интелект, разбира се, слагаме го навсякъде, но реално по-дълбокият въпрос, който сега ще дискутираме, е как градът действително започва да мисли и да действа като една структура. И се радвам, че имаме такива събеседници, с които сега ще влезем в дълбочина, защото град на бъдещето или умен град, като че ли са синоними. Всеки един от вас има експертизата в своята област и ще направим една пълна картина с времето, с което разполагаме, разбира се. За да не губим това ценно време, аз ще започна с архитект Михаил Дянков. Здравейте! Голямата картина от гледната точка на планирането на този град, как променя градското планиране един такъв умен град? Умните градове са преди всичко инструменти, с които се събира в реално време информация от всички сградни системи. Това може да е транспорта, обмена на ресурси, на енергия, управлението на отпадъци и така нататък. И тази информация се използва както да управлява тези системи в реално време и да се адаптира към промените, които тази система наблюдава, така и може да бъде използвана за по-дългосрочни стратегически планирания и политики за развитие на града, като по този начин се взимат добре информирани решения, вместо насляпо да се планират промени в градската среда. И най-често тази система може да се използва за оптимизация, за по-добра енергийна ефективност, за по-добра транспортна свързаност, за облегчаване на трафика, например, и като цяло за подобряване на качеството на живот на гражданите на града. Самият град може да има един дигитален двойник, всъщност. Да. Нека да разкажем, да обясним какво представлява дигиталният двойник. Да, всъщност данните, които се събират чрез технологиите за умни градове, те се обобщават в една обща система, която представлява дигиталния двойник на града. Той включва информация за всички системи на града, за сградите, инфраструктурата, енергийната система и чрез него могат да се правят различни симулации на различни сценарии за развитие на града или на интервенции в града. Например, чрез дигитален двойник може да се прави симулация на трафика в града на база на информацията, която е събрана от сензорите, които изследват трафика на града и да се оптимизира, да се предвидят, да се приоритизират инфраструктурните намеси, да се оптимизират светофари, например. И разбира се, транспортът е само една от сферите, в които тези симулации чрез дигиталния двойник могат да бъдат използвани. Ние като архитекти също създаваме дигитални двойници на сградите, които проектираме, в които се залагат изчерпателна информация за всички материали, за всички
системи, които се включват в нашите сгради. И тези дигитални двойници на сгради могат да бъдат интегрирани в един общ дигитален двойник на града, който да бъде използван отново за симулации, за анализ на достъпа на хора, на жители до различни услуги, например до детски градини, до зелени площи и така нататък. И да се използва в градското планиране и управлението на града като метод за информирано вземане на решения. А какво липсва на София или на България, за да се случи един Ами, данните, всъщност капацитет, ние регулация? Ние като архитекти вече бих казал, че в индустрията доста е навлязла технологията на BIM и дигитални двойници. Ние на практика създаваме тези 3D модели на сградите, в които всичката тази информация е налична, но проблемът е, че тя на този етап се използва само за оптимизация на проектирането и строителството. Тоест, ние използваме тези модели, за да се съгласуваме и да има по-малко грешки в строителството и да използваме да ги използваме за оптимизация на процеса, но когато дойде време за съгласуване на този проект с общината и с държавните институции, продължаваме да работиме с чертежи на хартия, които се предават и голяма част от информацията така и не достига до институциите, които биха могли да я централизират и да я използват за стратегическо планиране на градовете. Съответно, това е основната пречка пред градове като София и като други градове в България да използват тези данни, които така или иначе вече са налични. Ами да включим господин Иван Велков в нашата дискусия с въпросът: готов ли е сградния фонд за един такъв умен град като инфраструктура, която е необходима? Първо искам да благодаря за тази възможност да споделим и част от нашите впечатления. Като казвам нашите, им преди, че аз представлявам няколко организации, както преди малко бях и представен, които обаче имат една обща тема и тя е свързана точно с подобряването на градската среда, включително и на ниво сгради, както вие питате. Бързи отговор на вашия въпрос: не, въобще. Сградният ни фонд има далеч по-големи предизвикателства за справяне от това да се класира дори в каквато и да е степен в категориите, които биха го направили умен или подготвен. Защото тези добри примери, които съществуват предимно в корпоративния сектор, там където има новопостроени сгради, които отговарят на всички съвременни, бих казал, световни стандарти, са толкова малко на фона на нуждите на целия сграден фонд, което винаги ме натъжава, когато в медиите особено се генерализира по принцип имотите, бизнеса, политиците. Има много ниши в този сграден фонд, които имат различни нужди и съответно различни възможности за тяхното развитие и всъщност това, което тук от името на ФИАПЦИ, както може би е по-трудно за произнасяне, това е едно абревиатура на български, би се превела като Международна федерация на специалистите по недвижими имоти, което обединява над 40 различни професии. И затова малка скоба, като човек каже сграден фонд, си представя предимно строителния бранш, строителните компании и така ползващите с не особено добра слава и репутация брокери, които си имат пък с сделките с недвижими имоти. А между тях и след тях има огромно количество хора, които трябва и биха могли да са полезни в управлението, стопанисването и, така да се каже, надграждането на възможностите, които сградите трябва да представляват. И за съжаление, тъжните уроци, които пандемията от COVID много бързо, така да се каже, доведе до съзнанието на всеки, от това как трябва да изглежда една качествена, здравословна, ефективна среда, нещо, което за корпоративния сектор, производствените предприятия, офисните сгради, отдавна може да бъде и емпирично доказано чрез измервани анализи и точно тук се отваря темата към умните технологии, които биха превърнали една сграда в умна, но големия проблем и дефицит за мен е, че всъщност ние нямаме умно управление на тези възможности, които технологиите предоставят. Нямаме навиците да управляваме резултатите, изводите, които едно такова умно менажиране на една сграда биха могли да се пренесат в цели сектори, свързани най-вече с публичните власти, оттам всички учреждения, които все още са, да кажем,
длъжници на обществото, като говорим за здравните заведения, социалните домове, детските градини, училищата. Там има много малко бели врани в целия аспект на сградния фонд, които тук-там някой успял да направи нещо, най-вече в някакво партньорство с иновативни решения, идващи от частни инициативи и сектори. И големия отсъстващ от това уравнение, къде са местните власти, къде е тяхния, така да се каже, лидиращ, водещ пример. Защото сравненията, включително и това, което и днес и вчера във форума прозвуча, има страшно много добри световни практики и европейски такива, включително даже вече и редица директиви, идващи от Брюксел и Страсбург, които България трябва да изпълнява критерии, трябва да доказва обеми от резултати, свързани с градния фонд. Ние сме толкова назад и далеч в тази класация, че направо е тъжна тази тема. И преди малко стана въпрос за дигиталните двойници на градовете. Ми се струва, че е много по-бързо, лесно и достъпно е да направим дигитални двойници на общинските управи, които да решават казусите и да ги ползваме като алтернатива на реалната сектор. И тогава изкуственият, естественият интелект наистина ще има много контрастни сблъсъци. Тук не визирам някоя конкретна община. Има и добри примери. Мисля, че тук имаше колеги от Бургас, ако още са тук. Там, където всъщност, може би там е бърз пример, когато една инициатива, идваща от частния сектор, от сдружения, НПО-та, професионални, браншови организации, по-лесно могат да стигнат до реализацията, има и резултати, включително и в този аспект. Така че ние имаме по-скоро нужда да се опитаме публичните власти да догонят възможностите, които реалната икономика вече предоставя, за да решиме казуси и проблеми на граждани, домакинства и малки фирми, които всъщност вече виждат контраста между дефицитите и на финансови инструменти, и на нормативна уредба, и на всичко това, което може да ни позволи да живеем далеч по-качествени и по-здравословни сгради. Всъщност аз бих казал, може би много дълго изложение. Вчера, когато слушах презентациите на колегите от Automotive Cluster за различните тенденции в това, което е свързано с автомобилния сектор, нуждите на съвременния градски човек, въобще на съвременния индивид са едни и същи, дали, независимо дали става въпрос за автомобил или за, кажем, апартамент, за дом. Има пред нуждата от качество, нуждата от сигурност, нуждата от безопасност, вече започват да стават абсолютно задължителни условия и всъщност точно тук се вижда, нали, къде може да се направи страшно много и аз си мисля, че добри примери и практики от целия клъстърен ефект, който може да се получи от различните индустрии, бързо и лесно могат да се пренесат и в секторите, които изостават като този, който е свързан с управлението на сградния фонд. И усилията на нашите организации, тези, които аз се занимавам, наистина са години в тази насока, за съжаление, с малки резултати, което е големия ни дефицит. Освен сградния фонд, е важна и мобилността. И тук е мястото да включим професор Велизара Пенчева в нашия разговор, тъй като вие имате, поставяте смарт мобилността. Много важно място. Отвъд това, което често се говори за електромобили, за смарт приложения, за вас тази смарт мобилити как може да бъде приложена в нашите градове? Със сигурност може да бъде приложена, просто трябва да сме по-активни. Смарт мобилност. Смарт мобилност, бих започнала с това. Ако Алиса от страната на чудесата попадне в един град, смарт град, 2050 година, със сигурност ще си каже какво се случва. Аз още не съм си помислила докъде да стигна, а пък вече съм насочена и мога да стигна. Това е може би в началото, че смарт мобилността е свързана именно с вече динамичните разписания. Значи, години наред преподаваме в университета транспортните схеми, разписанията. Само след 20 на години, най-много, това няма да се предава. Цифровизацията, възможностите на дигиталните близнаци,
задължително устойчивото развитие с екологията са нещата, които трябва да развиваме, като може би да свържа трите стълба технологии, управление и човешки ресурс. Технологиите в смарт мобилността, вече говорихме, но може да ги имаш, вече говорихме и няма да се повтарям, но и няма да повтарям колегите, но може да имаш много технологии и то добри технологии, но да не можеш да ги приложиш. Или не, ще ги приложиш, но няма да е ефективно. Оттам идва управлението. Значи, много често, когато има нова технология, знаете, че те изпреварват почти винаги нормативна уредба, изпреварват капацитет на държавни, на общински структури. Ще дам един пример. 2008 година, може би господин Любомир Станиславов си спомня, това беше първият ми проект, който ръководех. Работихме с Ducati Energy, с пощите на Италия, на Белгия, на Унгария. Задачата ни беше да установим как се държи електромобил в условията на България. 2008 година. С целия авторитет на университета, с всичките ни възможности, ние не успяхме да го регистрираме. Трябваше един месец да се движи в Русе, един месец в София. Какво направихме? Разбира се, винаги се намира решение. Приятели от контролно-техническата инспекция, тъй като е до 45 км в час, го регистрирахме. Не знам дали не е като каруца, но го регистрирахме и успяхме да си проведем изследванията. Същото се получи в началото на 2021 година, когато Общински транспорт Русе получи 20 автобуса, електробуса и София, Русе, Русе, София, за да успеем да ги регистрираме. Сега вече не е така, но тогава беше сложно. Просто няма такава клетка. Къде да го регистрираш? И казват, кажете каква евронорма е. Да, ама евронормата, тя е за дизеловите автобуси, тя не е за електрическите. Вече предполагам, че нещата са наред. Но давам ги като примери да кажа, че управлението е много важно. В управлението трябва да има хора знаещи, хора можещи. И на следващо място това е вече човешкия ресурс. И тук така идва ролята на университетите. Преди малко някой каза, че хората просто трябва да са по-квалифицирани. Да, и университетите могат наистина да участват в тази екосистема, така да кажа. Екосистема, в която да се обединяват общини, транспортни оператори, университети и научни организации, които могат да развият тази система. В България имаме 7 университета, които обучават в областта на транспорта. То е професионално направление 5-7, транспорт, авиация, но двата са специализирани. Те са в областта на въздушния транспорт и в областта на водния транспорт. Остават 5 университета. Това е Технически университет София. Той има достатъчно капацитет, развиване в годините, така че той може да е чудесен партньор в това отношение. Следващият е Русенският университет. След това е Технически университет Варна. В последните години развива и експертиза в областта на автомобилния транспорт и Висшето транспортно училище, както и Бургаския държавен университет. Какво така могат университетите да свършат? Да се свържат с своите региони и да работят заедно. Какво ние направихме в Русенският университет? Работихме активно с общината и имаме добри резултати. Например, понеже колежката говори за
водородната мобилност. Преди 2 години помогнахме да се намерят консултанти на община Русе и изградихме един проект, разбира се, все още не е финансиран, но за доставка на 20 водородни автобуса и на електролизор, което пък да, може и да не се реализира проекта, но е нещо, което започна да кара общината да мисли различно. Още много други неща мога да говоря, но какво виждам, ако искаме да успееме по отношение на смарт мобилността? Значи, може би около 30 града имаме, над 50 хиляди, не, над 30 хиляди човека в България, над 50 са 20. 5-6 града, значи нямаме потенциал всеки град да развива свой смарт модел. Това е, нали, трябва да се знае. Може би 4-5 общини трябва да се съберат, да създадат един консорциум национален, в който да влязат вече общини, университети, транспортни оператори, иновативни фирми, които могат да помогнат. След което да се започне работа по различни малки проекти и така да се създаде един общ национален проект, национален проект за създаването и за внедряването на смарт мобилността. Искаме ли не искаме, тя ще бъде при нас. С дигиталните близнаци, с Mobility as a Service. Това е другата тема, която така е много интересна. Значи, нашите предци създадоха градовете, за да живеят хората. Ние ги напълнихме с автомобили. Какво правим от тук нататък? Значи, трябва да намерим начин да освободим градовете от автомобили. И това е, може би, което виждам така, което виждам в последните публикации, разчитат много на Mobility as a Service, т.е. не да имам личен автомобил, а да ползвам услугата, транспортната услуга, като дават някъде между 6 и 10% е възможно да разтоварим градовете от автомобили, но разбира се, това е процес, който постепенно ще се случва. Преходът е съвсем естествен към Боян Бакърджиев. Здравейте! Като говорим за градска мобилност, като говорим за електромобили, тук предлагам да започнем дискусията с възможността ние да зареждаме електромобилите в умния град. Докъде сме сега и каква е перспективата? Здравейте! Зарядната инфраструктура много е важно, когато се говори за зарядна инфраструктура, първо да се направят две ясни разграничения. Имаме публичната зарядна инфраструктура, която е публично достъпна, и имаме домашните зарядни станции, които са абсолютно отделна тема. Когато говорим за публична зарядна инфраструктура, е много важно да се знае, че темата е малко като кокошката или яйцето. Кое е първо? Трябва да има електромобили, които да зареждат на публичната мрежа, генерирайки приход, за да може тя да се развива като бизнес, или трябва първо да се изгради зарядната инфраструктура, след което ще дойдат електромобилите. Това е тема от над 10 години. В България в момента ние, смело мога да кажа и да се похваля с това, целият пазар е заел позицията, че първо трябва да се изгради гръбнака на зарядната инфраструктура, след което ще дойдат електромобилите. В момента, ако се гледа съотношението регистрирани електрически превозни средства към зарядна точка, което е един от основните показатели в този сектор изобщо глобално, България се нарежда на едно от челните места в Европейския съюз. Дори ако погледнем гъстота на зарядната мрежа, България е доста добре покрита, а скоростта на зареждане е доста над средната за Европа. Тъй като страната ни се включи осезаемо в развитието на зарядна инфраструктура изобщо в сектора на електромобилност малко по-късно, ние имахме шанс и привилегията да започнем да я развиваме от втора и трета степен.
Подминахме, така да се каже, масовото инсталиране на AC станциите, така наречените бавни станции. В момента повечето оператори са основно фокусирани в изграждането на бърза и ултрабърза зарядна мрежа. Мога смело да кажа, че в момента в България има доста вече зарядни хъбове, които предлагат ултрабързо зареждане. Тук говорим за скорости от над 500 кВт за час. Няма все още електромобили, които да могат да зареждат тази скорост, но зарядната инфраструктура има и то в България. Така че от гледна точка на зарядната инфраструктура, тя е един много важен кръгълен камък в развитието на умната мобилност. Когато говорим за градска среда обаче, тук е малко по-различно. Ако ултрабързото зареждане е основен фокус в междуградските пътища, на магистрали, там хората имат нужда от много бързо зареждане за кратък период от време да продължат. В градска среда нуждите от зареждане са малко по-различни. Тук хората имат повече време. Тук има нужда от destination charging, места, на които хората така или иначе прекарват време. Магазини, търговски центрове, ритейл паркове, бизнес гради. Там има нужда за зарядна инфраструктура, която да е бърза, но също така има нужда от малко по-бавна скорост на зареждане за хората, които имат възможност повече време да прекарат там. Как това може да се обясни по-лесно, когато говорим изобщо за зарядна инфраструктура, най-ценният ресурс е свободната електрическа мощност. Колегите архитекти със сигурност могат да потвърдят, че когато се проектира една сграда, тя се проектира нейното енергийно потребление и захранването е с нуждите плюс някакъв процент капацитет, който остава като буфер. И когато се появи един заряден оператор и каже, окей, обаче не искам да инсталираме една ултрамощна станция с мощност 720 кВт или 1 МВт, каквито имаме вече, то тогава се оказва, че всъщност ние не просто нямаме тази свободна мощност, ние дублираме мощността на сградата, няколко пъти увеличаваме. И тук идва следващия проблем, нали, в един офис център, където хората прекарват средно 6-8 часа на ден, има ли нужда от 1 мегаватова станция, която да има 6, 8, 10, 12 конектора, или е по-добре да се осигурят едни 20, 30, 40 зарядни точки на по-ниска скорост, които ще могат да бъдат доста по-ефективно оползотворени. От гледна точка на зарядната инфраструктурните градове се базират основно на данни. Отново се потвърждава това, което всичките панели са говорили на конференцията. Данните са това, което развиват пазара от тук нататък. За операторите на зарядна инфраструктура данните изглеждат така. Къде има нужда от заряд, колко време прекарват хората на зарядна станция и от какъв тип на зареждане има нужда. Защото когато 90% от автомобилите, които зареждат в мрежата, имат средна скорост на зареждане около и под 100 кВт на час, това означава, че вместо да сложиш една станция 500 кВт е доста по-ефективно да сложиш 5 по 100. Нали? Тук вече данните показват начина, по който ще се развива и изгражда зарядната инфраструктура, така че тя да е най-ефективна за потребителите. Къде има нужда, къде има дупки, къде има непокрити площи в градската среда, където има нужда. За съжаление, България все още не е достатъчно добре развита публично-частното партньорство между операторите и общините, макар че има доста добри примери. Един от тях е с община Бургас, с който ние като оператор Елдрайв работи доста добре. Там има изградена зарядна инфраструктура на общински паркове места в кварталите. Това е нещото, което липсва в момента на България като пазар. Не е решен проблема с как зареждат хората на местата, където нощуват колите. Между блоковите пространства, знаем, те не са предназначени, нямат нужната инфраструктура за зареждане. Няма ток, няма обособени паркови места, които да са за различни типове. Но от гледна точка на зарядна инфраструктура, това е основното. Господин Велков има нещо, което Да, да добави. Исках само да използвам тази възможност наистина да добавя нещо, точно като олицетворение на първи въпрос. Има сгради, проектирани преди 10 на години, които още тогава са заложили в проектната документация обезпечеността и с възможности за подобно развитие в потреблението на бъдещите си ползватели, собственици или наематели. И те не са само в бизнес сектора. Има жилищни сгради, които в момента, може би заради наличието на инфраструктура, такава, за домашна употреба, точно с тези частни собственици на автомобили, които могат през нощта да си зареждат автомобилите. В момента има сгради, които вече имат повече от 40-50% от собствениците са си
осигурили тази възможност и услуга и това полека започва да промени поведението им и автомобилния парк. И всъщност контраста с сграда на съседната пряка, която е построена преди много повече години, няма възможности нито за бързо и лесно подбране. Те дори нямат гаражи, където да ги монтират тия станции. Става въпроса къде е публичната инфраструктура и как тя може да бъде управлявана умно и успешно. И точно този контраст започва да става все по-очеваден. И затова са нужни нормативни и публични усилия да се спести поне тази голяма контрастност, защото тя ще създава и за бъдеще и социални, и демографски въпроси, свързани оттам, може би, с нещо, което нашите политици не обичат много често да обсъждат публично, промени в данъчната и фискалната политика с стимули и санкции за доброто и не толкова умното потребление и управление на ресурси. И точно тук виждам симбиозата между различните сектори, автомобилен, сграден, и оттам всичките свързани процеси и проблеми. И хубавите примери трябва да се мултиплицират непрекъснато, за което е нужна и разбиране от публичните власти, което ми е болната тема. Да, също е важно как се развива града по отношение на паркоместата, тъй като говорихме за това, че могат да се изградят зарядни станции. Всъщност хората към момента в големите градове имат точно този проблем, че няма къде да паркират и по гледна точка на архитектурата. Да, всъщност господин Дянков може би е най-подходящият човек да каже как може да се планира. Възможно ли е чрез дигиталния двойник да се планира? Ами аз само искам да допълня и по отношение на нормативната рамка за проектирането на сгради. Нали, имаме вече изисквания за наличие на електрически зарядни станции за електрически превозни средства в жилища, в офисни сгради, но те са много занижени. Тоест, ние мога да дам пример с сграда, която в момента проектираме, която разполага с 420 паркоместа и ни се изискват 2 зарядни станции за електромобили. А реалните нужди са около 40% в момента. Да, вече. и първа ще нарастват още много, разбира се. И има изискване за осигуряване на инфраструктура за бъдещото развитие, но в случая, в който ние не сме предвидили съответните мощности от електроразпределителното дружество, е невъзможно това да се имплементира. Съответно, наистина, отново нормативната рамка в някаква степен изостава от тази трансформация. По отношение обаче на градското планиране, най-важното там да се каже, че тези зарядни станции, нали, като говорим за умни градове и умна мобилност, важното е и стратегическото развитие на града и планирането да бъде умно и базирано на данни, най-вече на свързаност, на интермодалност. Тоест, трябва да се улесни максимално смяната на различните видове транспорт. Тоест, ако дойде с междуградски транспорт до града, как мога по най-лесния начин да намеря градски транспорт, например, който да ме заведе до друга част на града или някакъв довозващ транспорт или споделена услуги за споделени коли или за персонален транспорт. И тук наистина най-важното е отново този анализ и стратегическото планиране, така че тези системи да са свързани и да могат да работят наистина ефективно, защото ако те не са добре планирани и това става дума на ниво град и градско планиране, то те няма да работят и ефективността, която по принцип може да бъде използвана, няма да се получи. Да, освен това планиране и възможността да видим през дигитално как може града да понесе определен трафик, ние можем да видим и един жив лабораторен пример. Например, град Русе, към професор Пенчева се обръщам, дали може да бъде един такъв пример, град като Русе, да се превърне в жив модел? Град Русе е така много важен град за страната, въпреки че е в края. Първо, всъщност той може да е жив модел на средно големите градове. Ако оставя София, значи град Русе може да, защото София са други проблемите, град Русе може да обедини 7-8 града и точно това, за което говорихме, да създаде тази мрежа и не всеки да открива топлата вода, а да работи един общ център,
ако щете иновативен център, също да се създаде едно обучително звено към този център, така че да се развият нещата. Да, Русия има опит, има възможности, академичната среда е на лице, така че показали сме го, че можем. Технологичен капацитет имаме ли той към всички този въпрос да реализираме една такава програма, в която, например, общините да бъдат обединени в един клъстер или да се получи взаимодействие? Може. Да. Извиняйте. Да, Може ли? да. Аз исках да използвам тази възможност да кажа. Всъщност, аз по съвместителство, нашата асоциация е част и от София Клъстър град на знанието, една организация, която се създаде преди може би вече 12 години, с идеята да обедини точно академичната общност, градската управа, но и реалния сектор с компании и организации, които се занимават точно с тази и планиране, градска среда, иновации, технологии. И в нашия клъстер в момента може би са около 100 членове от няколко университета, няколко научни организации, по-скоро изследователски, много бизнеси, много асоциации. И идеята ни от известно време насаме, освен да помагаме общината, когато тя има време да ни обърне внимание, в момента работиме вече от няколко години по един проект за първо време дигитален двойник, а после и за реални бизнес проекти в рамките на следващите 15 години за трансформация на един проблемен район от София, квартал Факултето, ако сте чували, в който правим модели как би се променила средата, физическата среда при инфраструктурни и частни инвестиции в някаква форма на публично-частно партньорство, които изпреварваше да създадат физическа среда с подходяща инфраструктура, която имаме доказателства от международните ни колеги и контакти, как емпирично с промяна в физическата среда се променя и, така да се каже, поведението на жителите на дадената зона. Оттам се променя и техния социално-демографски и не на последно място, аз съжалявам малко, но и криминогенния им профил. И това е доказано преди повече от 30 години. Тази международна асоциация, в която участвам, беше направила абсолютно подобно такова изследване и след това го с помощта на федералното правителство на щат Бразилия, една от страните с най-така ярки примери за проблеми с подобни такива зони, в които концентрирана среда. Там тогава това беше наречено синдрома на самотните майки. Защото в фавелите, като пораснат момчетата, и стават част от бандите и много често остават деца и самотните си съпруги да се оправят сами с живота и това се револвираше като демографски проблем. Тогава с помощта на един анализ и последствие предложение, правителството на щата взе решение, инвестира федерални средства и създаде цели квартали с чисто нови сгради, които в Бразилия заради климата доста по-достъпни и лесни. Там няма нужда от мазета и много тежки инсталации за отопление и охлаждане. Но само след няколко години коренна разлика в ефективността на тези показатели, които трябваше да се измерват. Единственото условие, те ги получаваха тези жилища безплатно, единственото условие беше да ходят на работа и да си плащат сметките за ток. Това дисциплинира цели поколения и рязко промени баланса на тези дейности и фактори. Не казвам, че е идентично при нас, но абсолютно може да се проследи как промените в средата, понякога точно заради това, че трябва да се направят изпреварващо, трябва да стана с публичните средства и подкрепа, може да са финансирани от частни субекти, но организацията и начина, по който това да се случи, да изглежда предвидимо, перспективно и се случват по света и мисля, че България, София в частност, може да е един от тези примери. София, за съжаление, не може да се възползва от това, което го има в Русе, в Бургас, в Габрово. Това местен патриотизъм, който обединява всички заинтересовани страни, за да се състезават, примерно, с Севлиево или с Свищов, да кажем. София няма с кой да се състезава и упорито не се състезава с Букурещ или Атина, а само със себе си. И точно заради това много малки промени се виждат за общата. И затова ние решихме, че по-добре да инвестираме време и усилия като клъстер, може да си го позволим, защото не сме конкуренти, грубо казано, в най-проблемните зони, които положителен ефект в най-проблемната зона ще даде ефект за цялата градска даже не микро, София, макро екосистема. Със сигурност, може би много от
нашите гости тук в аудиторията се питат всичките тези данни, които ще се съберат за един умен град, кой да ги управлява всъщност. И ако се случи това в бъдеще да има обединение на много общини в страната, които да работят в една насока, още повече данни. Аз бих казал, че никой не би трябвало да има, така да се каже, собственост върху управлението им. Те би трябвало да са максимално отворени и достъпни, което да ги направи така демократични и общовалидни и полезни. И там могат да се получат много интересни резултати. Ние просто го нямаме това малко усилие, което да ни доведе до това натрупване на знания и умения в разпиление по целия жизнен така, спектър, да ги съберем на едно място и да ги инвестираме в нещо, което ще доведе до резултати. Това се опитвам да кажа от половин час. Тъй като рамката е България, по света има доста примери за успешно внедряване на такива технологии, но тук сме фокусирани върху България, като вървим сега към финала. Всеки един от вас, ако може да каже според него къде вижда най-сериозните препятствия в липсата на технологично обезпечаване, в координацията, институции, гражданското общество, къде виждате най-сериозните проблеми в осъществяването на проект, който ще е полезен за хората. В крайна сметка, целта на умния град е да живеят по-добре хората. За мен, както споменах, данните присъстват и на ниво проектиране, и в отделни сектори, но те не са свързани, не са централизирани в една обща система. И това е най-голямото предизвикателство според мен, мислейки се за София, че ако всички тези данни бъдат събрани и бъдат отворени за ползване, за анализ от всички, като разбира се, нали, въпросът с сигурността на данните и с това как се събират и какви точно данни се събират и прозрачността по това отношение е много важен. Но на София, например, ако на теория тя има една централизирана система, където тези данни са достъпни за всички, то иновациите и решенията ще дойдат дори не толкова просто от градската управа, по-скоро от различни субекти, които ги използват и ги анализират за постигане на приложения, на частни инициативи и така нататък. И това е начинът според мен. От гледна точка мобилност, може би, да кажем, накратко. По отношение на данните. Да. Интеграцията. Интеграцията между отделните структури. Това е сериозният проблем. Да. Това е разминаването. Но то не е само в България. Нали? Да. Колегата говори за зарядната инфраструктура. Направихме един експеримент с колеги, двама докторанти и още един професор. Пътувахме с електромобил от Русе до Париж. Беше невероятно преживяване. Страх от това дали ще успееш да заредиш на време, дали ще имаш съответното, особено тук на Балканите, дали ще имаш съответното приложение. Стигнахме там. Разбира се, водихме точни данни, какво се случва. Една публикация пуснахме, която има вече над 2000 четения. Тоест, интереса към това, което реално се случва, е голям не само в България и по света. Новите неща винаги са интересни. Господин Бакърджиев. Много не ми се изказа да съм лошият човек, който ще хвърли така кофа студена вода върху дискусията, обаче, нали, надявам се всички си даваме сметка, че когато говорим за данни и за бизнес, който събира данните, няма как тези данни да са публично достъпни за всички. Това е невъзможно. Всички знаем, че за един бизнес данните от потреблението са най-ценният актив и това, което всъщност правилният анализ и обработката на тези данни ти дава предимство пред всички останали конкуренти. Така че, ако очакваме всички данни, които се събират от Spark като каршеринг оператор в София и Пловдив, или от Телдрайв като зарядна инфраструктура, или от всяка една компания, която работи в този сектор, да са публично отворени, това е абсолютно невъзможно. Да, част от тях могат да бъдат споделени и те се споделят и в момента, но в никакъв случай не можем да очакваме бизнеса да отвори широко абсолютно пълен достъп до данните си на всички. И другото, нали,
много ми се иска някакси мина този панел и тази дискусия за Smart Cities, без да засегнем изобщо умните градове и мобилността в тях. Мобилността в умните градове минава през тази интермодалност и това, което ние от 7 години комуникираме и развиваме като транспортен микс. Един умен град ти дава, освен системите, данните и услугите, той ти дава възможност да използваш транспортен микс. Това е първата точка. Транспортният микс е този голям наръч от транспортни услуги, които ти можеш да се възползваш, за да стигнеш точка А до точка Б. За съжаление, това, което показва реалното потребление на Spark като услуга вече 7 години в София и Пловдив, в България, а и проучвания пазарни сме правили по темата, в България потребителя е разделен на два лагера. Той или има личен автомобил, категорично отрича абсолютно всякакъв вид друг транспорт, или няма личен автомобил и се придвижва само с градския транспорт. И се разделяме, много обичаме в България да се разделяме на два лагера. Сини, червени и това е. Левски ЦСК няма допирана точка. Като това е безкрайно неефективно, защото в градската среда по принцип, билото умна, аналогова или дигитална, винаги смесването на няколко вида услуги, няколко вида транспорт е това, което ще бъде много по-ефективно. По света, когато се изследва изобщо темата за Smart Cities и Smart Mobility, има няколко вида на транспорт, които могат да бъдат First Mile, Last Mile, довеждащ транспорт. Той включва градски транспорт, включва такси услугите, включва интегрираните транспортни решения, каквито са каршеринг, райдхолинг, каквито ние в България от няколко години вече нямаме. Това са услуги тип Uber, Bolt, найем на тротинетки, колела, пеша. Микса от различните начини за транспорт в този град е това, което ще даде високата ефективност. И тук идва мястото на тази система на умния град и на анализа на данните, приложение или платформа, която да ти пресмята и да ти дава възможности за транспорт. Ако за теб най-важно в случая е да стигнеш бързо, то тогава най-бързото решение е това. Ако целта е да бъде ефективно от гледна точка на цена, то тогава решението е това. Ако търсиш микс, то тогава можеш да ползваш от точка А до точка Б този тип транспорт, оттам нататък най-удобно е да вземеш този тип транспорт. Това е умния град и мобилността в умния град всъщност, която пречупваме през тази призма. Благодаря много. Господин Велков, нещо за финал да кажем? Може би само още веднъж да повторя, за мен проблемите и решенията са свързани с начина, по който ние като общност успяваме да се преборим с тези предизвикателства, защото за да се превърне един град в умен, това не може да го направи кмета или общинския съвет. Това трябва да го направи цялата екосистема, а за да се получи един такъв резултат, там където има добри примери и резултати, амбиции и ресурси, те трябва да бъдат овластени, грубо казано. Да се научат нашите публични власти, най-вече политическите им представители, да делегират и да дават много повече права и възможности, да децентрализират и финансовите, и управленските решения. И мисля, че точно ролята на хъбовете, на клъстерите е един много хубав такъв междинен етап до общото, така да се каже, развитие на градовете, защото нашите публични власти, по-скоро местни, не трябва да са предмет на публични дебати между партиите. То няма. Има само два вида градски политики, добри и лоши, не сини, червени, пембени и така нататък. И точно това е големия проблем. Много често ние се спъваме в най-малките, така да се каже, предизвикателства и България традиционно е шампион, понеже имаме 3 до 5% проблемни зони, да се занимаваме само с тях, а останалите 90 и няколко да стоят и да чакат, докато някой им обърне внимание. Ако обърнем тази парадигма, ако спрем да се занимаваме с обществени поръчки и тяхното обжалване, въведеме тия принципи на мълчаливо съгласие, на стимулиране на иновациите наистина, а не просто с лозунги и с речи, много неща ще се променят в рамките на години, 2-3 максимум. Дискусията предполага доста повече време, за да може да обхванем всички аспекти. Те са много. Аз ви благодаря, че взехте участие и всеки допринесе с своята експертиза. Сигурен съм, че обогатихме и вас с тази информация. Определено умният град не е градът с възможно повече технологии, а градът, в който са свързани системите, и се надявам да има още такива дискусии. Необходимо е, важно е взаимодействието, действието като един организъм, може би. Това е
което ще направи българските градове по-свързани, по-приятни за живеене. Виждам, че нещо искате да Една кажете. любима фраза бяха казал на подобна конференция или много години, мисля, че още актуално. Едното нещо, което правят градовете, правят конференции за умни градове. Да. Благодаря ви, че бяхте част от тази дискусия на всички.